Защо се чувстваш изцеден още преди деня да е започнал? Ако си лидер, който работи правилно, но резултатите не са оптимални, това видео е за теб. Аз съм Кирил от Талант Каталист и днес ще ти покажа как да превърнеш хаоса в енергия, използвайки твоята собствена биология. В моята система наричам това биологичен апгрейд. Не е почивка, не е просто мотивация. Това е ресинхронизация. Ресинхронизация между твоя хронотип, невроефективност и силни страни. Когато работиш срещу биологията си, дори успехът те изтощава. Но когато работиш с нея, резултатите идват по-лесно. Преди 2 години бях точно там. 14-часови работни дни, успешни проекти, но вътрешно празен. До деня, в който осъзнах, планирах стратегически срещи в късния следобед, а аз съм ранен хронотип. В момента, в който преместих важните срещи рано сутрин, всичко се промени. Преместих само една ключова задача в 8 сутринта и резултата се утрои. Не работех повече, а по-умно. Това беше първата стъпка към биологичния апгрейд. Науката го потвърждава. Предфронталния кортекс, отговорен за взимането на решения, има пикове и спадове. Игнорирането им е като да караш Формула 1 с резервоар на половина. Лидерите, които успяват, не са по-силни, те са по-синхронизирани. Ето как работи. В ниското ниво умора, цинизъм, умора от решения. В високото ниво работиш с ритъма, фокус, креативност, устойчиви решения. Разликата не е в усилията, разликата е в синхрона. 3 стъпки за днес. Открий своя енергиен пик. За 3 дни отбелязвай кога си най-бистър. Това е твоя златен час. Защити го. В този час само една задача. Никакви срещи, никакви имейли. Делегирай ниските часове. В периода на спадове, само рутинни задачи, делегирай на AI или на екипа. Това е началото на твоя апгрейд. Ако искаш да разбереш точния си профил и да получиш персонализиран план, вземи своя одит на прегарянето. Линка е в био. Бонус за първите 50. След одита, Талант Каталист, доклада само за 97 евро вместо 194 евро. Не чакай срива, инвестирай в биологията си днес. Радост беше касиерка, прегорена. След 14 дни Талант Каталист продаде 7 картини. За пръв път в живота си. Кейт беше сервитьор. Хаос, без структура, без посока. След 90 дни на Талант Каталист отвори свой частен бизнес като психолог и диетолог. Получи структура, получи и посока. Създаде свои оферти. Сега вече работи щастливо с талантите си. Докато накрая не влязах в Талант Каталист, това е една прекрасна 90-дневна програма, която страшно много ми помогна. Първо там получих име на моите Talent Combination. Сашо е музикант. Работи друга работа. За 2 години имаше 32 незавършени композиции. След 7 дни Талант Каталист получи повишение в работата си. Случайност, структура и система.